Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Там сутринта, като бе отслужена божествена света литургия от негово високо преосвещенство, Неврокопския митрополит Серафим и местни свещеници в манастир Света Богородица Спилеотеса, наричан още Света Зона, намиращ се над града. Въпреки това, че манастирът е на труднодостъпно място, десетки мириани го посетиха както днес на празника на храма, така и през цялата година. Това уточни пред нас отец Николай Арнаудов, който служи в манастира Света Богородица Спилеотеса. Самото датиране на храма, имаме данни от 1226 година. Съществува манастир, който е бил метох на манастира в Света гора Атон в Атопет. Традицията да се извърши богослужение на тази дата е близо от едно столетие. Близо едно столетие владиката, който е в епархията, нали, идва и обслужва, оглавява Светата литургия. Емблематична църква, местните наричат Света Зона, той е фактически Света Богородица Спелеотеса. Тук отдолу се намира една пещера, в която е намерена тази чудотворна икона. И оттам местните Света Зона, защото по предание поясът на Божията майка се е съхранява тук близо 50-60 години в този манастир. Днес тук има доста хора и местни жители и гости. През годината как е? Има ли хора, постоянно, които посещават? Постоянно идват гости, оставаме светинята отворена, идват, поклоняват се от цялата страна, чужденци. Слава Богу, вярата се завръща и виждаме, че с молитвите, по молитвите на Божията майка, така се удовлетворяват нашите просби. Кметът на град Мелник, Сашо Филипов, от рано сутринта също бе на това свято място. Ето какво каза още той пред нашата камера. Празника на град Мелник, Света Богородица, чества се на църквата Света Зона, тук на най-високата част на Мелник, която така е повеличена, защитава много, дано да е така. Това е традиция от вековете, била е преди нас, ще бъде и след нас. Света Богородица ни защитава винаги, пак ще ни защитава, благодарение на нея. Тук е традициите са такива, че вечерта с нощи тръгваме от църквата Свети Яни, има шествие, тръгваме с иконата, прави се водосвет на центъра на Мелник за здраве, благоденствие на жителите на града и на всички хора по света и на гостите. Качва се иконата тук в църквата, който има добро желание, как прецени, хората приспиват тук. Сутринта идват, службата започва в 6:30, ето е към дълъг обяд, превършва, прави се тежка, хубава служба на това хубаво място. Тук и дядото ни уважава всяка година, така че това по-хубаво здраве. А малко по-късно през същия ден бе открита и изложба, представяща фотографии на град Мелник от началото на 20 век в сградата на Народно читалище Емануил Вискидович 1886 година, като на нея също бе гост Неврокопския митрополит Серафим. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.